Доброто се спусвате у нас в 8 сутринта. Последното си редовно заседание ще проведе правителството преди да подаде оставка пред новия парламент, който ще заседава за първи път утре. До избирането на нов състав на Министерския съвет, кабинетът на ГЕРБ и Обединени патриоти ще заседава в оставка. В предварителния дневен ред за днес е предвидено да се одобрят допълнителни разходи по бюджета на Комисията за защита на личните данни. И към актуалните данни за разпространението на коронавируса у нас. За последното денонощие оздравелите са повече от заразените с вируса. Регистрираните нови случаи са близо 3000, а излекуваните са 3995. За последните 24 часа са направени малко над 16 000 теста, така и процента положителни проби е малко над 18% от всички направени тестове. В болници са настанени 9799 пациенти, 799 от тях са в интензивни отделения. Починали са 127 души. През последното денонощие са поставени 10 503 ваксини. Няма обща европейска позиция по казуса с ваксината на AstraZeneca, но данните се прецизират и това променя ситуацията. Това обясни в студиото на Българската национална телевизия професор Георги Момеков, председател на Българското научно дружество по фармация. По думите му, честотата на страничните ефекти на ваксината за Европа е под 1 на 100 000, а при тази на Янсен е още по-ниска – 1 на 1 милион. Ваксината на AstraZeneca първоначално се започна едно разследване на един сигнал, който не беше ясно дали е асоцииран. Сега ни е ясно, че има причинно-следствена връзка, но честотата е за европейското икономическо пространство около 0,6 на 100 000, което е една изключително ниска честота. Истината е, че хората, които не са ваксинирани, се разболяват, че имат тромбози и немалък част от тях ще умират. На този етап ние трябва да правим този тип калкулации. Съотношението полза-риск. И какъв е той? Ами все още е много добро. Това са така наречените идиосинкразни реакции. Те са безкрайно редки. Мога ви кажа, че все още в България се използва понякога един антибиотик, който убива един на 30 000 души. Голям пожар избухна в град Сесения, близо до столицата Мадрид. Инцидентът е станал в късния следобед в индустриалната зона. Огнената стихия е обхванала поне 4 сгради, собственост на голяма международна спедиторска компания. Пламъците са засегнали огромна част от зоната, която е с площ 52 000 квадратни метра. Нанесени са сериозни материални щети, включително срутени покриви. Към момента няма данни за жертви и пострадали. А у нас жълт код в 14 области, обявен днес в цялата страна. Затова предупреждават от Националния институт по метеорология и хидрология. Три са потенциалните опасности. Предупреждение за силен вятър, за обилни валежи и грамотевична активност. Има и условия за градушки. Подробностите след секунди в прогнозата за времето. Следващата емисия новини е точно в 9. Останете с Денят започва и Христина Христова.